Що се касае до атаката на Пирин Лейдис, там са ясни футболистките. Много добра реакция на Дженифър Кюри. При този все още не са преминали централната линия. Тук хубаво извеждащо подаване на Ина Димова, но ударът на Кристин Кръстетева бе спасен от... е в собственото си наказателно поле, така че ще бъде много трудно тази топка да стигне до някое момиче в черно-червено, а излиза. Силно изпратена топка напред, но там Дженифър Кюри лови без проблеми. Прекрасно изведе своята съотборничка Кристин Кръстева, но Димитрова се засуетва. Беше пропусната тази топка, за сада няма, но и Къри успява да я хване. Минава се зазателка на Пирин, продължава да играе сама Кошулева, пазва в наказателно поле, вдигната е за сада в тази ситуация. Тук това изглежда обещаващо, но пък и вратарката Дженифър Къри излезе и изчисти топката, получи се след... Удар! Дай не ги вземе с десен крак от там, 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 там! Центъра, центъра! Дейке, дейке, върви малко, дейке! Ей, майко! Давай, Петя, давай, Петя, давай, Петя! Диана Михайла Атанасова. Тръгва отново Димова по крилото, паса именно към нея, ще успее да намери своя съборничка, не тъй като Къри излиза и лови спокойно и поставя началото на нова атака за Пирин. Националната спортна академия успя да победи македонския САСА с 3 на 1 на стадион Васил Левски, след това обаче това е първи квалификационен кръг на... ...което ще последва. Тук е в наказателното поле. Добро спасяване на Кюри. След като две дами в синьо останаха сами срещу нея. Ето още в центрирането бяха изпуснати от защитничките в зелено. Ударът беше на Ивана Найденова. Такова точен удар в ръцете на Кюри.
ръката. Много хубаво подаване. Кюри излиза. Успя да хвърли в краката на Яна Йорданова и да отнеме топката. Да намеси на вратар тарката на Пирин. Кюри, много добра намеса отново на вратарката на Пирин. За трети път в началото на договора излиза по подобен начин и се намесва, изпреварвайки нападателка на НСА. Естествено, първата чужденка в историята на Пирин. Нова опасност за нея и много добра намеса. Спаси си удар на Яна Йорданова. Пети удар беше това, по посока на вратата на него направи Пенкова. Хубаво подаване надясно. Възможно за удар, Кери спасява. Опитва добавка, топката е в ръцете на вратарката на Пирин. Удар беше точно в Къри, което сигурност ни улесни. И отново хубаво подаване и отново Къри. На време излиза. Спокойно лови топката, за да изпревари Папазова. Добро подаване на тясно. Ръждева. Тя прави топка в наказателното поле. Размина следващите тичничка с нея. Йорданова. Великолепно спасяване на Къри. Смяна ще има в отбора на Пирин.